Audio Jungle. Какво да пием по време на спорта? Много често задавам въпроса. Здравейте, приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Какво да пия по време на спорт? Това е много често задавам въпрос на страниците на изгоримазнените.com. Това е нашия сайт. Всъщност този въпрос ме е задаван и персонално, когато дойде някой клиент при мен и се разприказваме за това-онова и винаги присъства този въпрос. Какво да пия по време на спорта? Както сте забелязали, във всяка фитнес зала, всяка площадка за спорт, в паркове, градини, там където има активни хора, които се занимават с колоездене, тичане и въобще някакъв спорт, винаги присъства някаква бутилка с различен цвят. И атлета от време на време отпива по една глътка и продължава да се занимава с неговите си занимания. Та всъщност, какво е добре да се пие по време на спорта? На този въпрос ще се опитам да отговоря сега, накратко, няма да ви губя времето. Като преди това ще ви кажа, че това е единствено и само мое мнение и не ангажира абсолютно никого. Така, според мен видовите натварвания трябва да бъдат разделени в три групи. Аеробни натоварвания, много силови натоварвания и обикновен фитнес или бодибилдинг. В трите случая това, което употребява атлета, трябва да бъде с различен характер, защото според различните видове натоварване трябва да се употребяват различни неща по време на спорта. Започнахме с аеробните натоварвания. Когато човек е натоварен с тежка аеробна работа, разходите на тялото в този момент са големи относно минерален състав. Съответно, енергозагубите са изключително много големи, за разлика от фитнеса и тежката силова тренировка. В случай, хората, които се занимават с аеробна работа, би трябвало да употребяват смес, която е богата на въглехидрати и минерали, за да може сместа да стане така наречената изотонична напитка. Хипотоничната напитка, това са минерални запаси, минерали, в които не съществуват въглехидрати. Ако атлета употребява хипотонична напитка, се предполага, че тя няма да може да се държи в клетките и няма да може да направи хидратация. Именно за това хипотоничната напитка в един момент е направена изотонична напитка. Към тази хипотонична напитка са прибавени въглехидрати. Въглехидратите според тяхното си действие успяват да задържат, да хидратират клетките и минералите да останат по-дълго време в клетките. По този начин атлетът е по-хидратиран и загубата на минерали е по-малка. Защо това се случва? Защо въглехидратите успяват да задържат минералния състав в клетките? Съвсем друга тема за разговор, на която сега няма да се спираме. Та значи, лична препоръка от мен за тези, които правят тежка аеробика, тежки аеробни спортове, колоездене, маратони и тичане на повече от 5000 метра, би трябвало да употребяват напитки, които съдържат минерален състав с въглехидрати. Добре би било в началото, преди самото тичане, да бъдат употребени въглехидрати с някакъв мощен локализатор. Има локализиращи таблетки, има и може да бъде направена една много древна комбинация от сода бикарбонат с мед. Около една супена лъжица мед се смесва се в нея една чайна лъжица сода бикарбонат. Това, за сведение, е първият допинг на света.
употребявали са го гладиатори, древни бойци, които са влизали в битки и цели армии въобще, които са имали достъп до сода бикарбонат. Медът е бил полезен за откриване. Така, отиваме в диаметрално противоположна посока силови атлети. Силовите атлети са тези, които използват огромни тежести, почти на ръба на техните възможности. Говорим за 90-95-100% възможности. Понякога атлети, които се занимават с силови спортове, използват тежести, които надхвърлят 100%. В смисъл, те правят опит с тежести, които реално не могат да повдигнат. Това се прави с една специална цел, но пък това е предпоставка за постигане на по-високи спортни резултати. Но какво би трябвало да употребяват тези, какви напитки би трябвало да употребяват тези атлети? За мен специално тези атлети би трябвало да употребяват напитки, които повишават нивата на адинозин трифосфат мигновенно. Това означава, че защо трябва да употребяват такива напитки? Самия факт, че някой прави повторение едно или две с максимални тежести, това означава, че самата серия тя ще бъде по-кратко от 10 секунди. Тя ще бъде в порядъка на 3, 4, 5 до 7 секунди. Което означава, че тялото работи чисто на адинозин трифосфат и въобще няма досег до анаеробна гликолиза. В смисъл, атлета, който силови атлет, би трябвало да разчита, би трябвало да вкара в себе си по-големи количества вещества, които ще активират адинозин трифосфат. Това са креатинови напитки, цитрулин малат и въобще всякакви разновидности на креатина. В случая би трябвало да се употребява мощна креатинова матрица с няколко вида креатини, за да може да се атакува АТФ по всички направления, с бързи въглехидрати. Разбирайте, захари. Най-добре е да се направи смес от мощна креатинова матрица, която съдържа около 3 или 4 вида креатини, с медена вода, да речем. В смисъл мед разтворен във вода. Добре е да бъде добре разтворен, за да може да стане абсолютно течен. Или някаква тежка въглехидратна напитка. В момента няма да давам примери, защото това е нещо елементарно и всеки може да си го направи сам. Добре е въглехидратите да бъдат няколко типа. С висок гликемичен индекс, с среден и с нисък гликемичен индекс, за да може зареждането да стане за по-дълго време. В същото време може да се прибавят и минерали, но тъй като загубата на минерали в този тип атлети не е толкова голяма, колкото в аеробните спортове. И сега отиваме на обикновения фитнес, на обикновения бодибилдинг. Там нещата, колкото и да звучи думата обикновено, да звучи нещо елементарно, нещата са малко по-комплексни, защото фитнес атлета или бодибилдера прави комбинация от аеробни спортове, защото серията му продължава в някои моменти серията може да продължи повече от 40 секунди. Съответно и той повдига големи тежести. Така че тук трябва да, освен това, бодибилдера или фитнес герой, нашия фитнес герой, той желая да има по-едра и по-качествена мускулатура. Така че тук се мислят и малко по други фактори. На първо място, според мен, трябва да бъде в напитката, трябва да има вещества, които ограничават до голяма степен на миостатина. Миостатина е един ензим. Всъщност, нашето тяло е една машина, която никак не харесва големи мускули, защото те пречат. Голямата мускулатура пречи и тялото има механизъм, който да ограничи производството, така да кажа, на голяма мускулатура.
Тук се намесва в клетките един ензим, който се нарича миостатин. Той ограничава в някаква степен белтъчния синтез, за да може мускулите да не растат, защото те пречат. В диво състояние в природата, ако ви подгони животно или ако трябва да влезете в битка, или ако трябва да спасявате живота по някакъв начин, мускулите реално ще ви попречат. Така че този механизъм е древен, той не е изчезнал и ще продължи, защото все още не сме достигнали до така степен на еволюция, че да го няма. Но съвременната химия, разбира се, говорим за добавки, няма да говорим за забранени вещества, има варианти, съвременната химия е създала варианти, при които миостатина може да бъде потисната. Та значи в напитката на нашия фитнес герой или бодибилдер би трябвало да присъстват инхибитори на миостатина. Това са креатин, аминокиселината левцин, глутамин би трябвало да присъства и някакви умерени въглехидрати, които да не са толкова много, колкото при нашия силов атлет, но все пак трябва да има някакви въглехидрати. Аминокиселината левцин може да бъде заместена с HMB, пропуснах. Бета-хидрокси, бета-метилбутират, винаги HMB. Ако го няма на прах, ако не може да го намерите на прах, вземете го на капсули, разтворете го в самата напитка. Значи някъде около 2 грама HMB трябва да присъства, трябва да бъдат комбинирани с около 3 грама левцин, около 5 грама глутамин, може и малко повече креатин, може да се речеме 7-8 грама креатин спокойно. За жалост няма такава готова комбинация, може и да има някъде, но към момента съм я виждал само на капсули. Малко неприятно ще бъде да се пият капсули по време на цялата тренировка, но HMB може да бъде намерено отделно. Вирижно разколени или ако сте по-състоятелен, може да използвате само аминокиселината левцин. Всъщност левцина, HMB е създаден като на основата на аминокиселината левцин. Но в крайния продукт, крайния дериват, те работят по малко по-различен начин. Но в общи линии комбинацията креатин, вирижно разколени или само левцин и HMB ограничават производството на миостатин, което означава, че все пак, минимално, но все пак можете да създадете предпоставка за по-голям мускулен растеж. И ако бъдат прибавени малко минерали в цялата тази ситуация, може би ще се получи една много добра интратренировъчна напитка. Това беше от мен. Мисля, че отговорих на въпроса какво да пием по време на спорта. Благодаря ви, че бяхме заедно. Щастлив съм, че имам възможността да общувам с вас. Благодаря ви още веднъж и да живее майка България! Are you ready?